Лошите работи винаги върват по 3. Сутринта, докато разтоварвах стоката, видях, че съм объркал брашното, дето съм взел от метро. Ще трябва хубаво да го връщам. После тръгнах да разнасям някакви пратки. Колата прегря. Добре, че прегря в едно село. Загасих я, имаше бензиностанция. Отидах до бензиностанцията, взимах 1 литър антифриз. Оказа се, малката паса връщах. Загубих половин час. След това в бързането забравих да пусна фаровете. Бум! Катаджи. Го убиха ма. Ама не мога да им се сърда, съм си виновен, бяха много любезни. Но няма как. И така, деня ми почва много добре. Хубавото е, че скарата ма чака, барбекюто ма чака, свършил съм си работата вече, ще ходя да го пава и да си правя едно совлаки. От вчера съм си вкусил 1 кило свински врат за совлаки, днеска мисля да го изям. Ами, дано да имате повече късмет от мен днес. И така.